Затваряме. Строги мерки в цялата страна срещу епидемията. Важат 10 дни. Как ще живеем от понеделник? Какви са новите правила? Започваме. Европейската агенция по лекарствата реши Европа да продължи да ваксинира с AstraZeneca. От утре България възстановява прилагането на ваксината. Ръстът на смъртността от COVID-19 у нас е 124%. От щаба уверяват, новите мерки ще държат ситуацията под контрол. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента. Държавата ще подкрепи бизнеса. Фалшивите милиони, открити преди дни, били реквизит за сватби и кръщенета. Поне така твърдят задържаните. Президентите на Русия и Съединените щати си размениха оценки, закани и пожелания. No, Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. Бих му казал, бъдете здрав. Будьте здорово. Желавам му здраве. Казвам го без ирония и не на шега. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиев. Добър вечер. Затваряме. България се нареди на челните места по смъртност в Европа и света. В опит да овладее ситуацията днес, националният щаб обяви. Въвеждат се нови, много по-строги мерки, които влизат в сила от понеделник и ще важат до 31 март. Какво е решено за образователните институции? Спират се присъствените учебни занятия в училищата, извънкласните занимания, посещенията в детските градини, ясли, занимални. Обучението във висшите училища, езиковите и образователните центрове ще бъде само онлайн. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения в хотелите и схранването на гостите ще става по стаите. Спират работа големите търговски обекти за нехранителни стоки, като за някои услуги се прави изключение. Спират се посещенията в игрални зали и казина. Спират посещенията в фитнеси, групови занимания, басейни. Спортните събития ще се провеждат без публика. До 31 март затварят кина, музеи, галерии и концерти. Забраняват се конгреси, конкурси и изложения. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. Кои са показателите, заради които от щаба решиха да наложат точно тези мерки? Майя Димитрова, въпрос към теб. Добър вечер. Здравейте! Има защо да бъдат наложени тези мерки. За трети пореден ден новите случаи са над 4000. Това се случва за пръв път от началото на епидемията. На трето място сме в света по ръст на смъртните случаи. Преди нас са само Чехия и Унгария. Тези изключително притеснителни показатели са причината за въвеждането на по-строги мерки, за срок обаче само от 10 дни. До сега експертите винаги са казвали, че за да има някакъв ефект от наложените ограничения, трябва да минат поне 2-3 седмици. Сега здравните власти обясняват, че ще вземат решение дали те все пак да бъдат удължени след анализ на ситуацията, като изтъкат 10 дни. Повече в репортажа. Контрол върху епидемията, която в третата си вълна само за 2 седмици надмина есенните пикове. Тогава бяха необходими цели 8 седмици за това. Именно това налага въвеждането на ограничителни мерки. Те обаче ще влязат в сила след 3 дни. Видяхте, че водихме диалог с всички специалисти, когато те казаха, че сега е момента да бъдат въведени мерките, ние ги въвеждаме. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента. За тези 2 седмици смъртността е нараснала с 124%, заболеваемостта с 94%. На седмо място в света сме по нарастване на случаите, регистрирани на ден.
А сме на четвърто място в Европа по интензивност на нарастване случаите на ден след Естония, Чехия, Сърбия и Полша. Става въпрос за Европа като континент, а не като Европейски съюз. И затова беше наложително да се вземат и мерките, които бяха съобщени, без да стигаме обаче все пак до мерките, които налагат нашите съседи, без полицейски час, без ограничения на излизането от къщи, което би затруднило страшно много живота на нашите съграждане. Ситуацията в столицата е притеснителна. 2100 души достигна броят на настанените в болница. Ситуацията в София безспорно изисква налагането на по-твърди ограничителни мерки. 35% увеличение за последните 10 дни на броя на хоспитализираните хора в софийските болници. С изключително стръмен ръст през последните дни. 36% ръст на хората, които се нуждаят от интензивно лечение. Според здравния министър, недостиг на болнични легла в страната няма. Имаме усещане за повишен натиск към определени лечебни заведения в страната, но към настоящия момент това се преодолява. Мерките се въвеждат за срок от 10 дни. Дали ще бъдат продължени, ще се реши допълнително. Много внимателно изслушах щаба и единия, и другия. Считам, че трябва да приложиме по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Има много хора, които просто се подиграват с маските. Ние винаги сме свикнали да казваме, вижте в Европа какво е. Да, вижте в Европа какво е. Там не можеш да видиш човек без маска на улицата. Изборите са обезпечени и ще протекат безопасно, обявиха здравните власти. Разговорът за мерките и ограниченията веднага обаче поражда и въпроси и притеснения около бизнеса и икономиката. Заведенията, например, трябваше да затворят 21 дни след като бяха отворени. Заредиха хладилниците, наеха си персонал и сега отново. Правителството обеща да подкрепи бизнеса заради ограниченията, които влизат в сила 22 март. От Министерството на икономиката обясниха, че мерките вече са обсъдени с част от браншовите организации. Засегнатите бизнеси ще могат да се възползват от антикризисна мярка отново през НАП и по линия на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». По процедурата до сега бяха изплатени около 65 милиона лева. Помощта е в размер на до 20% от оборотния капитал за съответния период на миналата година. Продължава да работят и мерките 80 на 20, 60 на 40, 75 на 0 и запазиме. Пълна подкрепа за бизнеса по отношение на 10-те дни, в които ще има нови противоепидемични мерки. Подкрепата ще бъде предоставена на абсолютно всички допустими сектори, засегнати от новата заповед. Имаме ресурс. Докато се чака нотификация от Европейската комисия, необходима за да заработи новата мярка, фирмите ще могат да кандидатстват и в периода на изчакване. Следващата седмица се очаква да започнат да работят и мерките по отношение на физическите лица. Там освободихме още 100 милиона ресурс. Продължават и мерките за подкрепа с гаранции на компаниите, които са засегнати от бизнеса, с 80% гаранционна схема. Всички родители, които ще ползват неплатен отпуск от 22 до 31 март, докато децата им учат онлайн, могат да кандидатстват по програмата за подпомагане при дистанционно обучение, заяви социалния министър. По мярката Запазиме ще има нужда от допълнителни 7 милиона лева за периода на новото затваряне. 75% от осигурителния доход ще бъде платен за този период. Хората, които ще излязат сега в неплатена отпуска в следващите 10 дни, ще бъдат със съответно запазени осигурителни права. Мерките 60 на 40 и 80 на 20 също биха могли да бъдат ползвани там, където има частично затваряне, какъвто е случая, например, с хотелите. Трябва да изтече месец март и съответно в първите дни на месец април да се кандидатства и тогава ще могат да се изплатят средствата, да кажем, в периода до 15 април средствата ще могат да бъдат изплатени. От съществуващите мерки могат да се възползват и хипермаркетите, които досега не са били затварени. Становище, което чакаме от дни, Европейската агенция по лекарствата се произнесе. Ваксината на AstraZeneca е безопасна и ефективна. Според експертите, няма връзка с случаите на тромбози, но наблюдението продължава. А ползите от ваксината все още надвишават рисковете от странични ефекти. Ще бъде актуализирана обаче листовката с информацията със страничните ефекти, а анализът на случаите ще продължи.
Десислава Постолова сега е на пряката ни линия от Брюксел. Деси, какво още можеш да добавиш? И следващият ми въпрос е, ще бъде ли възстановена след това становище вакцинацията във всички държави, в които тя беше спряна? Добър вечер от Брюксел. Ади, според експертите, до сега с ваксината на AstraZeneca са били вакцинирани 20 милиона души в Европейския съюз и Великобритания. Случаите, медицинските случаи, свързани с тромбози, са 25. Това им дава основание да смятат, че няма връзка между ваксината и тези нарушения в кръвосъсирането. Още повече, че според експертите, самият COVID-вирус може да доведе до такива нарушения. Затова те препоръчват вакцинацията с тази ваксина да продължи, като, както и ти спомена, листовката ще бъде преработена, в нея ще бъде включена допълнителна информация. Те съветват хората при подобни случаи веднага да се обръщат към медицински лица. На вторият ти въпрос, дали ще бъде възстановена вакцинирането в различните държави, това трябва да реши всяка една държава по-отделно. Предполагам, че това ще стане в най-близките часове. Вижте какво казаха още експертите. Намираме се в ситуация на пандемия и разполагаме с сигурна и ефективна ваксина, която трябва да използваме. Това каза изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата Емър Кук. Според нея може да се стигне до тежки случаи, когато се ваксинират милиони хора, но ваксината не е причина за тромбозите. Въпреки това, листовката на препарата ще бъде актуализирана и случаите ще бъдат описани вътре. Една от причините, поради които изтъкваме заключенията от дискусиите за безопасност днес, е да повишим осведомеността сред хората, които са били вакцинирани или възнамеряват да бъдат вакцинирани, за неща, които те трябва да се погрижат за всеки случай, ако се появи някакъв проблем. Аз, ако можех да избирам, щях да се вакцинирам още утре. Но бих искала да знам, ако нещо ми се случи след вакцинацията, какво трябва да направя. Затова обръщаме внимание на този факт днес. Според експертите на агенцията, случаите на тромбози се срещат предимно при хора под 55 години и в повечето случаи жени. Анализът и наблюдението на случаите ще продължат и в бъдеще. Досега с ваксината на AstraZeneca са имунизирани 7 милиона души в Европейския съюз и 11 милиона в Великобритания. От агенцията казаха още, че няма данни за проблеми, свързани с специфични партиди от препарата или с конкретни обекти на производството. Това казаха от Европейската агенция по лекарствата днес, а на фона на недостига на ваксини у нас, решението им се очакваше с готовност от властите. Да, и вече реагираха. От утре ваксинирането с AstraZeneca у нас се възстановява. Как ще стане това? Сега от Цанка Николова. Здравей! Здравейте, няма проблем с качеството на ваксината. Това е станало ясно след задълбочен анализ на данни и така още от утре ваксинирането ще може да започне. Ще заработи и отново електронният регистър за записване за ваксинация от утре. А здравните власти у нас увериха, че има около 100 000 ваксини на склад. Още вижте в репортажа, който подготви Алеша Шаламанов. И Българската агенция по лекарствата е анализирала партида на AstraZeneca. Потвърждава, че няма проблеми в качеството на ваксината. Беше направен анализ на една от партидите. Евроекспертите имат съмнение, че в редки случаи ваксината може да не влияе добре на хора с изключително специфични синдроми, които включват едновременно тромбоцитопения, т.е. малък брой тромбоцити и образуване на кръвни съсираци с или без кървене. Те са много редки, за тях ще продължи проучването. Ние нямаме в съобщенията в България никакви реакции, които да наподобяват на това, за което става дума. Съдебно-медицинската експертиза на починалата жена в Пловдивско е готова. Заключението. Не се наблюдават тромбози, няма причинно-следствена връзка, която да казват медицинските експерти. Това дава основание на властите да възстановят имунизацията с ваксината на AstraZeneca от утре. Още тази вечер ще известим и утре сутринта тези от лицата, които бяха записани, да могат утре да се явят в вакцинационните центрове и да получат своята първа доза от ваксината. Възстановява се работата и на електронния регистър. В случай, че някой от записаните за утре не се яви, доза ваксина ще могат да получат чакащи без час или записани за събота и неделя.
Колкото до случая с 48-годишния мъж от Благоевград, който вчера беше открит мъртъв в дома си, дни след като му беше поставена ваксината, стана ясно, че остра вирусна инфекция е причината за смъртта му. Това каза за БНТ доктор Камен Аврамов, който е извършил аутопсията на мъжа. Той допълни, че ваксината няма общо с фаталния край. Според медика, 48-годишният мъж най-вероятно е бил болен от коронавирус или друг вирус, когато си е поставил ваксината. Той е имал и други хронични заболявания. До седмица се очакват и резултати от хистологичната експертиза, които да дадат точен отговор от какъв вирус е починал мъжът. Благодаря. Още веднъж, от утре ваксинирането с AstraZeneca в България продължава. Толкова за качеството на ваксините, сега за тяхното количество, което също е важно. Разпределение. Дни преди Европейския съвет на 25 и 26 март, премиерът Бойко Борисов и председателят на Европейския съвет Шарл Мишел отново обсъдиха разпределението на ваксините в Европейския съюз. Премиерът е припомнил идеята на България и още 5 държави за така наречения компенсационен механизъм за по-справедливо разпределение. Акцентирал е върху необходимостта от европейска солидарност по темата. Сред дискутираните теми са били още ответните действия срещу пандемията от COVID-19, единния пазар, промишлената политика, цифровата трансформация, икономиката, положението в източното Средиземноморие и отношенията с Русия. Продължаваме с новини от страната. Трето свлачище на пътя Своге Ребърково край Елисейна за този сезон затвори за кратко движението. Плотното обаче вече е почистено. Скатът е следван от алпинисти и геолози. Утре работата им продължава до пълното обезопасяване на района. Карина Караньотова беше там. Атмосфера. 30 кубика скална маса се срути на пътя край село Елисейна късно с нощи. Работата на алпинистите продължава и утре, защото на места все още има опасни камъни, които са надвиснали над пътя. Некъде от към 8.30, не знам точно колко е било ограничено, но от 8.30-9. Защото имаше полиция на Ребърково да ни спира, да ни предупреждава, че не мога да минем тук, никой не ни спира. От областното пътно управление обясниха, че причината за поредното свлачище в района са обилните валежи от последните дни. Беше извършен оглед от геолози, както виждате, алпинисти пристигнаха, които обрушват опасните камъни в участъка. И движението вече разбрахте, че го пуснахме. За миналата и тази година в района на Искърското дефиле са поставени 30 000 квадратни метра ето такава обезопасителна мрежа. Работи се превантивно за недопускане на повече такива срутища. В края на януари, съвсем близо до това място, друго срутище затвори пътя за една седмица. А вчера в района на гара Лакатник паднаха 200 тона скална маса. Наши зрители отново ни показаха снимки на плаващи сметища, тонове буклук по поречието на места. Буйните води на реката и нейните притоци са ги донесли от нерегламентираните сметища в близост до коритата им, а местните власти казват, че са безсилни сами да се справят с проблема. Зловеща е гледката по поречието на река Места край разложкото село Елешница. Бреговете й са затрупани с отпадъци. Та всички са найлонови, чантички, шишета от парфюми, от какво ли не. Сапуни и така нататък. Заради обилните валежи в началото на годината, нивото на река Места се покачи с близо 3 метра. 3 месеца по-късно, около коритото на реката ясно се вижда докъде е стигало нивото й. Стотици, хиляди са буклуците, които все още са тук. Действително в момента проблема е много по-сериозен, отколкото предишни години. Това идва от река Черна Места, по течението на река Черна Места и така съседните общини. По същия зловещ начин изглежда брега на Места, пресичайки и съседната община Белица. И там от години се борят с нерегламентираните сметища. Ясно е, че докато не бръкнем в джоба на българските граждани, няма да се оправим. Просто това е крайна мярка и въпрос и на възпитание, и на култура. Още следващата седмица, ако времето позволява, цялата администрация на община Белица ще чисти коритото на реката. Хиляди левове ще похарчи община Разлог, за да почисти бреговете на Места. Това обаче ще реши проблема временно, само до следващото наводнение, когато реката отново донесе отпадъци. Нова версия за фалшивите милиони евро и долари, открити тази седмица, но внимание, това е защитната теза на задържаните мъж и жена. Те твърдят, че откритите фалшиви банкноти са печатани не за престъпно разпространение, а като реквизит за сватби и кръщенета.
Според адвокатите им, намерените банкноти не са отпечатани на близка до истинската хартия. Нямат серийни номера и водни знаци. Софийският градски съд наложи най-леката мярка подписка на печатарите. Според съдебния състав, към момента няма годни доказателства, които да сочат, че банкнотите имат характеристиката на подправени парични знаци. Прокуратурата заяви, че ще протестира това решение. Това са няколко милиона, както ние описахме, щатски долари и евро. Така че за нас не става дума за реквизит в никакъв случай. Освен това са намерени страшно много материали, плаки и допълнителни неща за производството на тези неща. Няма как да съм убеден, че с високо качество може да се принтират пари от машина 87-ма година, която, забележете, е двуцветна, работи с два цвята. Това не са парични знаци. Това са едни хартийки, които са използвани за партита, за кръщанета. И към друг случай, който следим. Година след като журналистът Слави Ангелов беше нападнат и пребит жестоко пред дома си, той беше разпитан от съда. Престъплението беше извършено на 17 март миналата година. Делото започна на 28 януари. Подсъдими като физически извършители на нападението на журналиста са Бисер Митрев и братята-близнаци Георги и Никола Асенови. Какво разказа Ангелов за нощта на инцидента и за нападателите си? Иво Никодимов следи делото. Пред съда Слави Ангелов разказа какво помни от вечерта на 17 март миналата година. Малко преди 21 часа вървял към дома си. Видял също себе си млад мъж със спортно телосложение и маска на лицето. В момента, в който се разминавахме с него, той рязко се обърна към мен, удари ме в лицето. Последния момент успях да видя само, че тази маска, която си е сложил, беше бяла маска на черепи. След удара в лицето Ангелов губи съзнание. Не помни нищо от ударите с метални тръби по цялото си тяло. Спасен е от случайно преминаващи хора. Аз когато се събудих, се задушавах от кръвта, която течеше от всякъде, от вежата ми, която беше сцепена от ударите. Имах разкъсвания в устата, много от ударите в зъбите. Носа ми беше счупен. Възстановяването отнема много време. Повече от 3 месеца Слави не излиза от дома си заради тежките травми. Пред съда журналистът разказа, че през годините е получавал много заплахи, но точно тогава не е заплашван, нито е получавал сигнали за възможна саморазправа с него. Прокурорът, съдът и адвокатът на подсъдимите брати Асенови попитаха дали е публикувал материали за хазартния конфликт между Васил Бошков и братя Найденови. Обяснявам ги вероятно с някакви разкрития, които има прокуратурата в това разследване, във връзка с тези конфликти. Когато бяха разпространени аудиозаписите от техните разговори, те бяха публикувани в вестник 168 часа с съответните разяснения за този скандал. И също така си имах един коментар в този период, в който си спомням, че бях написал, че това е история, в която няма добра страна и че това е, въпреки че изглежда като търговско участен спор, но в този конфликт прозират по-големи проблеми, на които може би е нормално държавата да обърне внимание. По делото са подсъдими само уличените като физически извършители на побоя на Слави Ангелов. Няма доказателства нито за мотива, нито за поръчителството на нападението. Разпитите продължават на 1 април. За един геополитически сблъсък сега. Байдън и Путин премериха ръст с заплахи, оценки и пожелания, като преминаха границите на протокола. Байдън нарече колегата си убиец, а Путин му пожела да е жив и здрав. Москва привика посланника си във Вашингтон за консултации. Американският му колега си остава в Москва. Ето още за високото напрежение по уста Вашингтон-Москва. You know Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. So what must he pay? The price he's going to pay, well, you'll see shortly. Тези думи от телевизионно интервю на Байден предизвикаха остра реакция в Русия. За консултации беше извикан руският посланник във Вашингтон Анатолий Антонов, за да се анализират руско-американските отношения и да се изработи стратегия за бъдещето им. Думите на Байден за цената, която Путин трябва да плати, се отнасят за приписваните на Москва опити за намеса в президентската кампания през 2020. От Белия дом не уточниха вложеното значение в думата убиец пряко или преносно, но подчертаха, че администрацията на Байден е дала заявка, че ще говори открито и президентът няма да има задръжки да изразява позициите си, нито при директни контакти с руската страна, нито при публични изяви. На думите на колегата си реагира Владимир Путин. Какво бих му отговорил? Бих му казал, бъдете здрав. Будьте здорови. Пожелавам му здраве.
Казвам го без ирония и не на шега. Като деца, когато спорехме, си казвахме, кой каквото казва, на себе си го казва. Съединените щати искат да имат определени отношения с нас, но само по въпроси, от които те имат интерес и при условия, които те определят, каза още Путин, но добави, че Русия може и ще отстоява собствените си интереси при условия, поставени от нея. Ще им се наложи да се съобразяват с това, въпреки всички опити да спрат нашето развитие, въпреки санкциите, обидите, ще им се наложи да се съобразяват. Това е поредната ескалация на напрежение между Съединените щати и Русия за последните седмици. Чехия разреши българско лекарство за лечение на пациенти с COVID-19. Министерството на здравеопазването в Прага временно е позволило ползването на лекарствен продукт, съдържащ активното вещество ивермектин, който се произвежда в България. Една от мистериите на седмицата, къде е президентът на Танзания, завърши с категоричен отговор. Най-категоричният. Джон Магуфули почина на 61 години след сърдечни осложнения в болницата в столицата Дар ес Салам. Според опозиционни политици, той е бил заразен с COVID-19, но това не беше обявено официално. Джон Магуфули беше един от най-големите скептици в Африка по отношение на вируса. Той твърдеше, че страната му се освободила от COVID чрез молитви. Призоваваше към терапии с билки, не въведе никакви мерки и отхвърляше ваксините. Остров Занзибар, който е част от Танзания, се превърна в магнит за туристите след мащабна кампания, че е свободна от COVID-зона. До там пътуваха и много българи. Роднини ще поемат грижите за децата на починалата от коронавирус родилка от Карнобат. В момента близнаците са настанени в отделението по неонатология в бургаската болница и са в стабилно състояние. Близначетата останаха без родители, след като баща им загуби битката с болестта. Очаква се през следващите дни децата да бъдат изписани от лечебното заведение и да бъдат отглеждани от близки на семейството. Днес е било погребението на майката на близнаците. По света и у нас успя да се свърже с бабата на децата от страната на бащата Сабина Трайкова. Тя не пожела да застане пред камерата, но заяви, че категорично няма да допусне осиновяване на децата след смъртта на родителите им. Каза, че семейството и ще се грижи за тях. Семейство на двамата родители заявяват желание и настойническия съвет позволява да бъдат включени четирима члена, настойник, заместник настойник и двама съветници, които с тяхно съгласие ще поемат от тук насетне грижите за децата съвместно. Това е къщата, в която са живяли двамата родители заедно със своята първородна дъщеря. Според съседи, младото семейство е закупило къщата съвсем наскоро и е трябвало тук да отглеждат новородените близнаци. Познавах свикървата. Тя ми е съученичка и изключително много съжалявам. Войчото още осинови двете близначета. Съжалявам страшно много. Съчувствам на семейството, на близките, на родилката. Те предложили да събират пари и дрехи, обаче те и се гледат децата. Нищо, ни пари, ни дрехи. Днес от Агенция за крила на детето трябваше да се срещнат с родителите на бащата, за да стартира процедурата по определяне на настойник. Социалните работници обаче не са успели да осъществят връзка с тях. Към друга тема сега. Спазват ли се противоепидемичните мерки в междуградските автобуси у нас? След зрителски сигнал за струпване на хора и липса на предпазни средства, екип на БНТ провери как се пътува. Оказа се, че ограничение за броя на пътниците изобщо няма. Ето какво още. 18 часа, автогара Варна. Автобусът по линията Варна-Добрич потегля препълнен. А не всички пътуващи са с маска. Ситуацията по линията Благоевград - Симитли не е много по-различна. Тук дори има правостоящи, а хора без маски също не липсват. В автобуса от София до Благоевград пък дори самия шофьор е без маска, макар да няма преграда между него и пътниците. Част от тях пък започват пътуването си с предпазно средство на лицето, но скоро то вече не е на лицето им. И така, от проверката ни с скрита камера излиза, носенето на маска в междуградските автобуси за част от пътниците е твърде условно задължение, а по натоварените линии дистанцията е истинска илюзия. Нарушение ли е това обаче според разписаните правила? Според изискванията на здравните власти, всеки пътник в автобуса и шофьора трябва да бъдат с предпазна маска, а самото превозно средство да се дезинфекцира след всеки курс.
Няма ограничения за броя на превозваните пътници. Дестинациите, по които има пълни автобуси, това е обикновено в пиковите часове, когато хората отиват на работа. Регионалните здравни инспекции трябва да следят дали разписаните правила за пътуване се спазват. По данни на Здравното министерство, от началото на годината от тях са направени над 1000 проверки и написани близо 30 акта. Въпреки това обаче, нарушенията продължават. Площад в София ще носи името на първия демократично избран президент на България. Пространството между улица Московска и площад княз Александър I и сградата на Народното събрание ще се казва площад Желю Желев. Предложението беше гласувано днес на заседание на Столичния общински съвет. Според близки и приятели на доктор Желю Желев, без този жест би останала историческа кухина на безпаметност. По думите на писателя Димитър Почев, площадът ще бъде място, където хората да си спомнят за благородното дело на доктор Желев. Това е един колкото закъснял, все таки своевременен жест. На българина хронично не му достига съзнание за историчност. Чрез този жест ние като че ли противодействаме на този тъжен факт. Той намери куража и мъдростта да живее честно в едни безчестни времена. И в това е неговата историческа заслуга. И всички онези граждански права и свободи, на които се радваме днес, са и негов личен принос. Така се разделяме. Сега започва предаването Гласовете на България с Нора Арсова. Приятна вечер.